Добър ден, доктор Хубенова. Добър ден, мили хора. Много ми е приятно. Много съм щастлива, че организираме такава среща, на която можем да сме заедно. Чудесно, Петя. Много ти благодарим, че се съгласи за тази мила среща. А, Прясна, връщайки се директно от Юта. А, Ти беше там в щаба на Rain International, Точно така. на компанията, която ние всички обичаме и следваме, благодарение на теб. И не само, че беше в Юта и видя хедквотера, квартирата на Rain International, но ти успя да се срещнеш с основните герои на компанията, основателят Травис Пери и всички негови подвластници. Успя да се запознаеш с тяхната дейност, с фундацията Seeds for Change или Семена за промяната. А, Нямаме търпение да чуем как видя ти тази картина и как Rain International и основателят на компанията Травис Пери а, как обединява завладяващата наука за клетъчното хранене с семена с духовните ценности и добротворството, правенето на глобално добро, което ние всички следваме, защото продуктите на Рейн са едната страна, но мисията на Рейн и всичко, което стои в глобален мащаб, в глобален аспект зад това, са много по-големи, с много по-голяма стойност. И всичко това дава допълнителен тласък на това, което правим. Така че много те моля да ни разкажеш всичко, за което се сещаш. Много благодаря, Силви. Благодаря ви, че в тази задача, добротворчеството е много хубава дума. Ние това си говорихме с Силви малко по-рано. Защото тя казва някак си всичко. Творя добро. Това е нещо като благодаря, нали? Богат е нашия език. Сега, това, от което ще започна, това ми е първото посещение на САЩ. Може би трябва да отворя скобата, че с Силви и с Инка съм пътувала доста във връзка с духовното развитие, общия ни духовен път, по който сме вървяли. Аз съм вървяла с тях 13 години, те са повече от мен. А, Пътували са и много повече, разбира се, но доста сме пътували, хайде така да го кажа. За първи път стъпих на американския континент сега. И то във връзка с Рейн. И знаете ли кое е най-интересното? Че това беше инвестиция от самата компания в нас, в нашия екип, в мое лице, да. Като поканата я получих още през зимата, когато обявиха събитието, което се нарича Go for Gold. Като идеята е, разбира се, да се постигне определена квалификация. Сега, не знам каква част от хората, които сега ни слушат и тези, които ще ни чуят на запис, са запознати с системата и няма сега да навляза в подробности, но ако искате и ви е интересно, може и в частен разговор, може и при въпроси, ще ви разкажа точно за какво е това Go for Gold. Но моята покана беше от господин Травис Пери или, както всички го знаем, Травис. Този човек е собственик на компанията с дългогодишен опит в сферата на храните с функционална насоченост. Т.е. всички от тези супер храни, които могат да подобрят здравето на човека. И е бил в различни компании по-рано, често е бил свързан с инвестиция, с разработването на самите продукти. Сега за първи път целият този опит той го консолидира, събира го и го м, изгражда едно ново, като дете му е, една нова компания, Рейн, в която влага целия си опит и цялото си сърце. И аз много се радвам, че Силви отвори думата за фундацията Семена за промяна, защото в крайна сметка това, което ни обединява и причината Травис да покани нас като представители, просто той усети духа на българите, когато беше той в България. И ми се струва, че това е в основата, защото вървейки по духовния път, то не е просто мисли позитивно една мантра, която някой така често се върти в пространството. Това е цялостен път и цялостна промяна, която човек така извървява.
И храната, естествено, е важна съставка. И така за първи път стъпих на американския континент, бях много впечатлена. Когато човек посети Америка, според мен трябва всеки един, поне да му се отвори възможност. Тук имаме Креми, която живее в Сиатъл, доколкото разбрах. Тя също може би ще сподели това е нейното усещане, ако помни първия си път, но едно разтягане на големина, едно мащабиране. Когато излязох от познатата ми обстановка и въобще всяко пътуване разширява съзнанието, дава нови хоризонти. И това беше още едно такова разширяване на фона на предишни, да, посещения на различни държави, но тук е различно, защото е изцяло по покана на самата компания, изцяло по тяхна инициатива, с мое желание, разбира се, и с труд, който съм положила, с работа, която съм свършила, но най-вече като че ли беше договорка между душите ни. Напълно съм откровена с вас. Така го усетих, това беше по време на една частна среща, когато Травис Пери беше в България, едно от първите му посещения и ме покани просто за да видя, а сега, когато бях каза, ти дойде да видиш, сега го кажи на другите, за да знаят и те, защото едно е да го чуете от мен, друго е да го чуете от него. Когато, ам, когато е по този начин предадено, ние сме свързани и се получава много по-ясно посланието. А посланието на компанията е: продуктът е много добър, философията е да се постигне благосъстоянието и благополучието на колкото може повече хора, защото когато един човек се обгради с други хора, постигнали благополучие, самия той вече си е осигурил благополучието. Не е достатъчно само ти да си просто здрав и обезпечен материално и да имаш така. Трябва да имаш здрава среда. А здравата среда става от здрави хора. И това е една част от философията на компанията. И за тази цел трябва добри продукти, за да поддържаш добро здраве. Въпросът е, че ам, в основата е човек. Човека е важен. Да, продуктът е важен, продуктът се разпространява, разбира се, системата се гради върху него, но важни са хората и това е което още веднъж го усетих с всяка фибра на тялото си, ще ви го кажа така, много осезаемо. Не само заради жеста, който те правят и заради инвестицията, която правят, но и заради отношението и чистото усещане, чисто човешкото. Още при посрещането, казахме на летище в Солт Лейк Сити на летището и ни посрещна сина на Травис Пери, Джак Пери. Джак е менеджер, генерален директор на цялата система, която се свързва с разпространяването на продукта, обединява различните пазари и ги координира. Това е неговата длъжност. Това е един млад човек, много способен, завършил бизнес университета там в Порто, Юта. И действително много способен млад човек. Той лично дойде, зени от летището с един гигантски камион, ще го нарека. Техните пикапи, знаете, ние ги наричаме пикап, те ги наричат трък. Креми сигурно ще потвърди. Ами, различен е мащаба. Аз лично съм свикнала на много по-малко пространство и място да живея, отколкото това, което ми се отвори пред очите в този момент. Грижа, внимание и искреност. Знаете, може би, че хората в Юта специално, в това населено място и там са силно вярващи. Няма значение точно каква религия, каква точно му е системата от вярвания, но много добре знаем, че в основата е най-често едно и също. И това е любовта между хората. Първи добро, за да получиш добро. И когато имаш, давай, за да можеш да разпространяваш доброто. Компанията е изградена от хора, които са с добри сърца. В това няма никакво съмнение. Те не само го показват, те го разпространяват. Хората, които те привличат, по това също може да се ориентира човек. Хората, които привличат компанията, са хора с намерението да са просто част от на по-голяма кауза и да бъдат своята най-добра версия. Нима не е това задачата на всеки един от нас на Земята. Особено когато са осъзнати хората, особено в наши дни. Това е, може би, най-важното, което имаме да постигнем. Да постигнем благосъстояние на най-различните нива. На нивото на съзнанието, поддържането на високите вибрации, на нивото на материалното обезпечаване. Не може да сме в нямане и да сме духовни.
Съгласете се. Важно е да сме в имането и е важно да си осигурим необходимото на телата ни, защото те са нашата превозна система. Те са нашия скафандър. Без тяло човек не може да свърши божествените задачи, които има на Земята. И някак си всичко това се събира в една точка, която се нарича Рейн. И когато тук ще се повторя, на когато за първи път така започнахме да говорим с Инка и Силви на тази тема, не ни отне изобщо много време. Това бяха няколко минути, в които ние си обменихме как сме вървяли по този път. Всички от тези смутита и блендери, които разнасяхме по летища, куфари от място на място с хиляди съставки, блендиране и големи количества, така нататък. Целия свят носихме Вие- блендери. Да, вие целия свят. В моя случай беше по-малко, но в крайна сметка това бяха много усилия, за да може да си осигурим хранене с жива храна, храна, която е с природен происход и в нея са съчетани необходимите микроелементи, макроелементи, ензими, биоактивни вещества, за да може телата ни да са в форма, така че да са възприемчиви към светлината, към по-високата енергия. Защото едно тяло, което не функционира оптимално в момента, тялото ни е изключително интелигентна машина, изключително ценен инструмент за, за извършване на задачите на Земята. И то е само моментно дадено състояние. То не е диагноза, не е присъда, едва ли не до животна. Това е променливо. Но ако към даден момент човек не е в оптималната си форма, има различни вид болешки, оплаквания, не е оптимално, все пак това затормозява и а, да даде най-доброто от себе си, да може да Позволи функционира ми да те най-добрия си прекъсна. капацитет. Да. Позволи ми да те прекъсна. А, Юта е много уникален щат. Той е доста по-различен от другите щати в САЩ. А, Кажи ни малко повече за Травис Пери като визионер, като Да. основател. Каква е неговата образователна и духовна мисия? Ам, Може ли, защото Юта е земеделски регион, може ли клетъчното хранене с семена, тези продукти, които той и неговият екип са създали и се разпространяват в момента по целия свят, клетъчното хранене може ли да променя съдби и как? В комбинацията между един визионер, неговата духовна мисия и как клетъчното хранене променя съдби. Разкошен въпрос. Как клетъчното хранене променя съдби? Травис Пери, що за човек е? Ти го каза. Визионер. Визионер му е първото като че ли качество. Човек с изключителна прозорливост и разгърнал във времето и интуицията си, и интелекта си. Това е човек, който постоянно обновява познанието си и е отворен към ново познание. Той е наясно, че това е процес и това му личи. Това е човек, който има 7 деца. Това е показателно също. 4 от които са му собствени деца. Имайте предвид, че те са с малка разлика. През 2-3 години са родени. И между тези деца, които са родени в рамките на 10 на години общо, има 3 осиновени. Мисля, че това говори много за самия човек. Аз още в началото бях впечатлена, но сега, когато се запознах с част от фамилията, това още повече говори за него като за човек. Просто той цени човешките ценности, които са неизменни. Това е едната страна на нещата. Като визионер и като предприемач, той някак си предвижда какво предстои. И дали клетъчното хранене променя съдби? Да, променя. Как? Когато човек се снабдява с ДНК, която много добре пасва на ДНК-то, което ние носим, защото си изцяло природен происход и е поднесена по един нежен начин, подходящ за телата ни, които те много веднага, бързо го разпознават. Това става един апгрейд на нивото на молекулите ни в телата ни. Това е автоматично, дори човек да се лута и да се чуди, трябва ли да го вървя този път, мога ли назад, мога ли... Някак си като че ли автоматично потръгва, защото нещата започват да се случват с по-голяма лекота, божествен начин. Храната има голямо значение. Има значение какво ядем, защото това определя какви сме. И Трави се в основата на това. В годините, според мен, той е натрупал това познание. Видяла резултати. Видяла, че ако се взема тази и тази съставка, тя води до този и този резултат. Вярвам, че е видял и промяната в хората, иначе не би инвестирал толкова милиони
И даже, знаете ли, че не е толкова инвестицията на пари, колкото инвестицията на време. Едно е да инвестираш време, когато си на 25 години, друго да инвестираш те първо време, когато си станал на 50 плюс. По-различен е хъса. А той започва от нулата и изгражда цяла система. Той е в основата, разбира се, не изгражда сам, изгражда всички от тези хора, които той е привлякал. И не знам как да опиша този голям и сърдечен човек, но знаете ли, когато каснахме на летището и ни заведоха в главния офис на компанията, беше оговорена среща, той ни чакаше там. Говоря за българската група, ние бяхме аз, Петя и Петя Пълхотева. Имахме оговорка да заснемем епизод от подкаст, който компанията започва да прави като YouTube канал. И подкастът беше на тема защо хранене с семена, с какво те са по-добри, по-скоро общо, с кое семената в крайна сметка са премиум храна сега в наши дни. Те не са измислени днес, те са от хилядолетия на нашите зме и те носят кода на живота в себе си. Трайс ни чакаше с отворени обятия, беше се върнал тъкмо от Азия. Часовата разлика все още му влияеше. Ние също бяхме летяли малко назад във времето. Аз разказах на срещата ни във вторник и сега ще го повторя за хората, които сега сме се събрали. Тъй като тръгнахме тук в 7 сутринта и кацнахме там в 12 на обяд и сме летяли над 10 часа, значи сме пътували назад във времето. И с нашето пътуване назад във времето, с неговото летене и така, се събрахме в крайна сметка в техния център, където за да заснемем епизода. И както и двамата бяхме като че ли малко по-умърлушени в момента, в който заговорихме на един език и се хармонизираха вибрациите на двама човека, седнали един срещу друг, ние бяхме двамата да говорим, аз с Травис и Джак, който беше интервюиращия, този, който водеше разговора. Петя също беше с нас. Тези четирима човека някак се получи една невероятна симбиоза и нямаше значение кой е летял напред и назад във времето, кое как му се отразило. Се усетя една топлина. Ето тук за едно, че започва светлина да излиза като второ слънце през сърдечната чакра. И това го усетих аз, усетих го той и хората в залата. За мен това беше показателно. Разговорът беше много хубав. Вярвам, че като чуем, нека да чуем и записа. Разбира се, то като си от едната страна едно. Вярвам, че се получи много хубав първи епизод на този подкаст. Ще ви бъде интересно, така че няма смисъл да ви го разказвам. Тук ми беше много важно да ви споделя, що за човек е Травис Пери. Човек, който излъчва светлина и топлина от сърцето си. Аз поемам от тук ти много хубаво заговори за енергия и за чистоти и за вибрации. Самата ти си доктор, а, холистичен доктор, анестезиолог и ти спасяваш животи. Да. А, Нека да се върнем на Юта, Добре. която на щата Юта, където е Монумент Вейли, близко е Аризона, Седона. И това са все много свещени духовни места, енергийни портали, където природата и космосът си шепнат на чистота, различна от нашето ежедневие. Точно както ти обясни срещата между вас четиримата. Когато ти успееш да резонираш на тези високи вибрации, тогава нещата стават много по-лесни. Ние учим за енергия, учим, че универсалната енергия е животворната енергия, която дава живот на всички живи същества, но все пак и както и ти го каза, ние сме в тези физически тела. И ние имаме нужда от не само от космическата и универсалната енергия, но ние имаме нужда и от енергията, която в това триизмерно пространство на майката Земя ни захранва с живот. И и ни дава живот. Кои са енергиите, които в нашето 3D на обикновения човек дава живот? Храна, вода, въздух, И взаимоотношения. взаимоотношения и ползотворен сън. Ползотворен съм. Възможно ли е, Петя, според теб, това, че семената, които са отглеждани в този земеделски район Юта, а, с високо енергийни зони и се подхранва от енергията на места като Монумент Вайли, Аризона, Седона, Гранд Каньон, Гранд Каньон. Да. а, възможно ли е
те да съхраняват в себе си не само хранителни стойности, но и енергийни чистоти, които после да резонират с нашата клетъчна и финна енергийна структура. Как виждаш тази тема? Просто съм удивена. Прекрасна тема и отваряне. Хубав, прекрасен въпрос. Истината е, че до този момент, преди да посетя щата Юта, не бях се замисляла, че там са толкова много свещени места на едно място. Но сега, като че ли с един клик си казвам, ами да, всъщност семената отглеждани в щата Юта, защото семената, които ние с вас ядем, ядейки продуктите на Рейн, всъщност отглеждани там. И това е прекрасна връзка и ето още една причина. Просто съм щастлива от това, че вървим заедно. Тези места са святи не само за самата Америка или за местното население, което е било преди да бъде колонизирана самата земя. Те са свещени за цялото земно кълбо. Това е Там са част от майката индианците на земя. Вахо. Точно така. Това са местното население, индианците на Вахо и техните традиции, и техните практики и ритуали, които са допринесли, но все пак в основата е мощната енергия на майката Земя, която в тази точка на Земята е просто силно концентрирана. Няма как семената, които лежат и са прегърнати в тази почвена обивка, да не поемат от тази вибрация. В крайна сметка храната, водата, която пием, тя пренася вибрацията на мястото, от което извира. Защо се стремим да пием изворна вода? Защото е жива вода. А, така че същото важи и за семената. Категорично съм уверена в това и считам, че възникването на самата идея да е толкова човеколюбна, в крайна сметка, да, това е вид бизнес. Самата, нали, разпространяването на продукта, но бизнес не е лоша дума. Това е част от материалното благополучие, а то е част от божественото благополучие. Не иска да кажа тази прекрасна идея да ги разпространяваш по този начин. Защо да не ги пуснем в мрежата търговската? Защото тези хора, които ще ги ползват, те няма да се ползват от цялостно от благата. Не само за физическото си тяло. И, и си мисля, че възникването на една такава идея може да възникне само на човек, който е много отворен към енергията. И ви уверявам, че Травис Пери, Джеф Хигинсън, хората, с които общувах сега там и са част от корпоративния състав на компанията, да не ги наричаме корпоративна, защото той е основател, Джеф Хигинсън е директор, Джак отговаря за менажирането на пазарите по света. Това са все хора с отговорни длъжности, но поели и огромно бреме на раменете си, защото времената, в които живеем, са интересни и са с много по-голям контраст, когато и да било друг път. Тези хора са много отворени към любовта в нейния най-широк смисъл, любовта между хората. И считам, че разпространяване на тази идея и успеха, който компанията жене, се дължи на основно заложената тази вибрация. Те живеят там, те дишат и този въздух, хранят се и изграждат продукт, който носи тази вибрация. Няма как това да не оказва влияние на всичко това, което се случва с нас като общност, като хора, които сме свързани помежду си. И разбира се, продукта допринася за това на физическо ниво, то най-гъстото и изисква най-така голяма грижа в... Това наистина е уникално, защото благодарение на теб, благодарение на това, че ти ни запозна с продуктите на Рейн, ние с Инка вече цели 7 пълни месеца приемаме цялата гама от продукти на Рейн и бих казала, че наистина се чувстваме подновени, преродени. А, Макар и физическите ни тела вече да са над 50 години, ние се чувстваме като абсолютни младежи в отлична спортна, духовна, емоционална и ментална форма. Както говорихме и преди няколко дни с доктор Мария Папазова, която е и наша духовна майка и спонсор, а, в Рейн е залегнала една уникална духовна тема с наименованието на продуктите. Антиоксиданта се казва сол или душа. А, Детокса се казва кор или сърцевина. А, Продуктът за ставите се казва бенд или гъвкавост, пластичност, еластичност. А, Продуктът за чревната флора, симбиотика, се казва pure, чистота. Тоест, те са кодирали
тези много прекрасни имена с много висока вибрация в продуктите, което абсолютно резонира с това, че а, самите продукти се произвеждат в тази свещена земя Юта. Да. Читам, че е точно така. Продукта за мозък се казва Брайт. За мен това е гениална идея. Точно така, Гениална е Брайт. Брайт. Не само идеята, как да ги подготвиш, как да стигнеш до сърцевината на това семенце, за да му използваш всъщност биоактивните вещества, които са вътре, под обвивката, под външната защитна стена. Не само в това, тази гениалност на мисълта, но и начина по който стига до хората, начина по който им представяш цялостната идея. И нека сега да се върна малко назад, когато казах, че той е 50 плюс, имах преди, че започва от нулата в крайна сметка. Човек, когато изгради някакъв бизнес, едва ли просто си казва, ето сега искам да направя нещо най-значимото нещо в живота си, да започна да гради пак от нулата, но нямах предвид, че е възрастен. Знаете ли, Ранди Гейч е на 66 години. И той казва нещо, той също беше по време на обучението, през цялото време беше с нас и няма как да не се възхитя на този човек. А той казва, аз имам програма за 30 години напред. Той казва, аз съм маниак на тема планиране и ефективно използване на времето, което имаме тук и сега. Каза, аз имам програма за 30 години напред. Аз очаквам да съм физически, психически, и емоционално и социално активен минимум 30 години напред. И ако това не ви изненадва, трябва да ви кажа, че имам и за следващите 30 години. Знаете ли, тялото ни е ментално ограничено във възрастта си. Всъщност, времената, в които живеем, ни създават условия да водим много по-дълго време активен, качествен начин на живот с високо ниво на функциониране, оптимално ниво на функциониране. Не е задължително човек като остарява да рухва. Напротив, точно това си говорим и с него, и с Силви сме си го говорили с Синка. Когато човек напредва във времето и натрупва опит, ако е достатъчно гъвкав в мисленето си, готов да учи и да възприема нови неща, как да се погрижи за тялото, защото постоянно излиза нова и нова информация, то той ще бъде физически, психически, всякак активен в много по-напреднала възраст. Така че това е още един аспект на това какво правят семената. Наричаме го подмладяване или по-скоро поддържане на този безкрайно важен инструмент тялото и ума. И пак да се върнем на Юта, Да. която е тази мистична сила на Земята, жив източник на енергия. Смяташ ли, че именно този регион а, носи енергията на семената? Да, категорично съм убедена, присъствайки там, присъствайки в производствената база, много ми се искаше да видя самите полета, където са семената, но да не забравяме мащаба. Производствената база, много интересно. Производствената база, да, производствената база, тя сама по себе си говори доста. Разбира се, това е Америка и това и е силната страна. Когато те кажат качество, не отстъпват и милиметър от това. Когато те поддържат даден стандарт, той се поддържа. Няма заобиколки, няма надхитрявания с закони, други отклонения. Така Има е. качество. Да, качество, защита на интелектуалната собственост, защото това е база, където се произвеждат продуктите на Рейн. Разберете, това е патентована технология, която се пази, разбира се, защото хора всякакви, мераци също. Това е едната страна на нещата за висотата на качеството и на поддържането на тази собственост. Но място, където се пакетират семената, така че ми се искаше и самата земя да видим където се събира, но мащаба, това е гигантско. Не мога да си позволя да ни возят 10 часа в посока, за да стигнем до полето, но все пак съм уверена, това, което почувствах, докато продукт е все още на прашинки, преди да е станал на Брайт, преди да е станал на Пюр, той е на едни прашинки, които се сипят в тези помещения с много голяма грижа и внимание. Хората в крайна сметка то почти всичко е автоматизирано, почти няма човешка дейност, но макар и малкото хора, които работят там, са с много внимание и грижа и това също ми направи впечатление в крайна сметка. За тях това е просто работа или поне би трябвало да бъде, но и това не е точно така. Има много внимание и много грижа. И
Да, считам, че семената носят. Просто това е категорично и това ми го потвърди. Пътуването ми до там го потвърди още веднъж. Срещата ми с хората, които живеят в този район, го потвърди още веднъж. Не може да си разполагаш с толкова голямо количество енергия, да се държиш добре с всички. Не просто да се държиш добре от куртоазия, да го излъчваш, да излъчваш внимание към човека, загриженост. Затова е необходима енергия. И не е енергия, която идва от енергийната напитка. Енергия, която носиш в сърцето си, значи ти си възприемчив към тази универсална енергия, която е навсякъде и за всички, за да можеш да я излъчваш. И считам, че в това отношение мястото има огромно значение. И няма как семената да не носят точно тази вибрация. Аз и по себе си го виждам. Знаете ли, аз ги ползвам от една година вече. И професията, която упражнявам, Силви спомена, продължавам да практикувам анестезиология и интензивно лечение и всеки ден се срещам с хора. Има моменти, в които ето тук ти идва от човешки съдби, от случки житейски. Някак си, като че ли съм още по-пропусклива, а за тази сила, която в крайна сметка тя минава през мен. Аз само я направлявам. Ние сме го говорили това в един наш предишен разговор. Аз си ползвам всичко това, което съм научила до тук, прилагам го на практика и всъщност вървейки по пътя ставам все по-възприемчива и все по-пориозна, все по... Тази енергия по-свободно протича през мен. И това, което забелязах, е, че употребата по-продължителната на тази храна функционална не само подобри състоянието на кожата ми, на храносмилателната ми система, за която съм безкрайно благодарна. Някой ден стане дума, ще ви разказвам за по през какви периоди съм преминавала, но факт е, че функционира тялото ми много по-добре от друг път и подобрението на съня. В моя случай това беше много съществено, защото той е накъсан. Често ставам през нощта, викат ми и така и така. Тоест, качеството на съня и ефективността, която мога да постигам, да си говоря с толкова много хора. Не вече само пациентите, хората в екипа ми, новите хора, които присъединявам, новите клиенти, с които си говоря. Това е още енергия и тя някак си извира от някъде. Откъде? Разкажи ни малко повече за твоята лична опитност. Да, понеже нали, Имаме спазвам. време. Да, за това, че имаме време. Просто не искам да говоря, ще говоря за състояния. Нали? Тук не говорим нито за болести, нито за МКБ-та. Нали? Това е ясно. Това не е лечение, това е поддържане и най-вече подобряване капацитета на тялото, което аз го споделям като личен опит сега. Знаете ли, от дете, може би бях 5-7 годишна, защото си го спомням, т.е. да съм била първи клас, да кажем. И някой каза, това дете с лениви черва, то затова не ходи редовно до тоалетната. Ма някакси бях свидетел на този разговор, да кажем, между майка ми и жена, която продаваше в една аптека. Просто съм го запечатала като ситуация. И някакси така вървеше в години, от 7 годишна възраст до наши дни. Това са, сега съм 39, колко години след това безброй? 32 години. Ам, и някакси се вървеше. Тя си е с лениви черва, тя е чувствителна, нормално да страда от нередовен стомах, както го наричаме, или нередовно ходене до туалет. Не, мили хора, това е патология. Неходенето по голяма нужда и въобще редовното пречистване на тялото по физиологични начини е патология. И в това няма нищо нормално. Но някакси така бях свикнала с това и след това, изграждайки се като личност, като човек, като лекар, докато стана самостоятелен анестезиолог, съм придобила и познание, чисто научно. И някак си се разминават нещата. Значи съм здрава, а пък не ходя всеки ден, на 5 дена. Това не е нормално. И така в годините, разбира се, понеже съм го осъзнала, че това не няма как да се... Започнах да търся корена на причините, корена на проблема. И съм достигнала до него благодарение на пътя, с който съм вървяла в универсалната енергия. Това също трябва да го спомена. Защото корена на един такъв миниатюрен проблем е, не знаеш колко хора не ходят редовно до туалет. Голяма работа. Това е най-често съждение, което чувам. И другата, ти знаеш ли колко хора имат нарушение с съня? Какво толкова? Така е. Не, не е така. Нарушенията с съня са същото това малко връхче на айсберга, под което стои огромна канара. И така се случи с мен. И двете неща ме касаят. И съня, и ходенето до туалетното, му ще го подхванах това с храносмилателната система, ще го така доразкажа. И едва тук в последната година и половина, когато се научих, че не просто пиенето на вода е важно, важно е водата с каква вибрация е и какво носи, т.е. за да може водата и да се задържа в тялото, не просто да преминава, а да достига до клетките. За да достига до клетките, трябва да има специфичен баланс между електролитите. Иначе тя минаваш през мен, просто като вятър.
Така, клетката да бъде добре оводнена, без да е прераздута, да се задържа вода, без да е свита и водата да минава около нея, но да не може да прониква. Докато достигна до това състояние, в което клетката да ми е добре хидратирана, мина година поне година. Това беше едната страна на въпроса. И другата беше продуктите на Рейн. Преди това съм опитвала различни продукти. Не бива да го оставям това неизказано. Опитвала съм, но такъв резултат не съм постигала. Аз съм последователна, това също трябва да се отбележи. Хвана ли една посока и една идея, я проверявам в дълбочина. Не е просто я да опитам това, не съм събирач. Нито съм събирач на методи, нито съм събирач на храни с функционална насоченост. Не. Просто съм човек, който има аналитична насоченост и съм доста експериментатор със себе си. За да видя как и кое как ще ми повлияе. И понеже имах базата, имах един нещо, което исках да реша години наред и съм се стремяла да намеря корена. И в един момент нещата започнаха да се канализират и с това, което съм установила като първопричина, първопричината не е в тялото, а е в по-фините ми тела, и да намеря начин как да подпомогна тялото, за да подпомогне то по-фините тела. Разбирате ли? Защото когато нещо се прояви вече на физическо ниво, не може да се каже, ами на физическо ниво, ама то не е важно. Против, щом се е проявило на физическо ниво, значи е станало много важно. И започнах по обратния ред някакси. Или успоредно, не знам, ние сме многомерни, така или иначе същества, живеем на много нива. С Pure, с Renew, което в доста голяма част от времето го имаше, пак ще го има, с Core. Това са все съставки, които съм ги ползвала неотлъчно всичките тези месеци. И до ден днешен, ето сега съм пътувала от България, от София съм отишла в Амстердам, от Амстердам. Нали, това е огромно напрежение за тялото. Съгласете се. Това са не само пътуването във времето, т.е. смяната на часовата разлика, смяната на храната, на хората, с които съм, напрежението, гониш самолет, хващаш, кацаш, излиташ. Всичко това, дори едно пътуване от София до Бургас променя микрофлората. Представете си какво се случва с микрофлората, когато я смениш два пъти с по 10 часа. А, Разбирате ме колко едно голямо пътуване, колко би трябвало да се отрази. Еми не се отрази. Всичко това си вървеше редовно. Цък, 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 като часовник. Цък, цък, цък. Няма мърдане от това. Е, такова нещо не си бях и мечтала. Така си бях свикнала с онази затлаченост, че си казвам, аз съм си такава. Те ми казаха, че аз съм такава и съм си така. Не съм. Това е, мисля, че емблематичната опитност, която мога да я опиша така. Най-много с думи. Но и Искам подобрението на аз съня също не е нещо. много важно. Да. Да, може би искам само нещо да добавя в това, което сподели, е, че всъщност наистина тези продукти не просто внасяш нещо отвън, което да добавиш към клетката, а те правят така, че клетката да започне да функционира по заложения и природния начин и да стане една регенерация отвътре. Тоест, не е просто храна, която да ме промени, а е храна, която да влезе в резонанс, в синхрон, да пробуди гените, да пробуди сигнализацията в клетката, за да може тази клетка да си възвърне оптималната функция. Точно така. И, И затова ги и, наричаме и, функционални клетъчни храни. Да, Точно извинявай. така, функционална клетъчна храна. И ти много хубаво отвори една тема, както учителят ни учеше и Ко Тереза ни учат, че в процеса на веригата от производителя или от засаждането на семенцето до консуматора има една много дълга верига. Да. А, и когато ние вземем като комбинация всички тези фактори, прекрасна земя, хора изпълнени с благодарност, хора, които искат да правят добро, хора, които искат да помагат на себе си и на другите. Това се вплита в ДНК-то на семенцето и то безспорно тази благодарност, тази отдаденост, тази невероятна комбинация между слънце, въздух, вода, които влияят благоприятно на семенцето да израсне, хората, които с радост изпълняват служебните си задължения, за да може този продукт да достигне до крайния потребител. Ами това резонира, тази красота резонира с вътрешната красота на клетката. И
Затова ефектът е толкова положителен. Кажи ни твоето мнение по този въпрос. Да, така ми беше обегнало това, което учителя много често е казвал по време на обученията. Аз по-късно съм го слушала само на записи, като преразказ, че всъщност цялата верига от хора, които са ангажирани с нашето лично изхранване. И в този конкретен случай, както вече споменахме, производствената база, това са хора, които би трябвало да са на работно време, да си гледат часовника и да чакат да си тръгнат. И нямах това усещане там. Нямах усещане за тегоба, за мъка, за робство, едва ли не, нали, работа в смисъл на робство. А, имах усещането за лекота. И, и какво е моето мнение? Това са всичките тези ангажименти, начина по който семето се отглежда на всички тези неща, които ги изрече Силви, неминуемо се вплитат и в продукта, и в това, че продукта е като вектор. Той ни свързва и ни обединява и ни прави една общност. Това също е от голямо значение. Но това, което носи семето като информация, то със сигурност е попило не само от почвата, а е всеки един човек по веригата, който е отдал частица от себе си, за да може това да стане краен продукт, нещо, което да консумираме. И да, това оказва влияние на организма ни. И както Инка каза много хубаво, това достига до самата клетка, резонира с нея и, и те пробужда отвътре навън, не те поправя, защото ти не си сбъркан. Просто най-честия вариант е човек е затлачен, обезводнен и му липсват всякакви хранителни вещества. Ние просто сме едни гладни същества на този етап от много развитата ни цивилизация. И семето ни храни на няколко нива. Чудесно. Виждаш ли паралел между отглеждането на семена и духовното пробуждане на човека? Защото всичко тръгва от семето. И в, два, и в двата случая имаме нужда от чиста почва, светлина и време. Как се променя възприятието ти за земеделие, когато го свържем с духовна практика? Не просто култивиране на храна, а култивиране на светлина в материя. Разкошно. Знаете ли какво се сетих? Самият Травис Пери всъщност произхожда от семейство, което е изцяло земеделско или така нареченото фермерско семейство. И те са се издържали цял живот, като отглеждат първо семенцата и след това крайната реколта, каква ще е тя. Дали ще са зеленчуци, те се отглеждат. Той го е разказал, просто така се е издържало семейството, когато той е бил момче. И какво влияние оказва отглеждането на семенцата върху човек? Може би става визионер, може би става човек с толкова голямо сърце, че може да побере целия свят вътре в себе си. Ами той е видял как от семенцето изниква дървото. Да, той Той, го е той го видял, вижда със той го собствените си очи. споделя и всъщност той всъщност и това е споделил, има едно специално видео, което може да го разпространим. То го има в бек офис. Той разказва, че наблюдавайки как семенцата всъщност даряват живот, оттам му е дошла и идеята да направи нещо от тези семена, да го направи някакси, да носи тази светлина към колкото може повече хора. И понеже всичко е някак си свързано, мисля си, че той е един прекрасен пример, защото ако си тръгнал от бедност, от немотия в крайна сметка и си стигнал до едно много високо ниво на благополучие, защото този човек е натрупал материалност, натрупал е своето благосъстояние не от рейн. Не, той влиза в рейн безкрайно вече благосъстоятелен. Натрупал го е с труда си и с вярата си и с любовта си. Според мен това е израз, материалното благополучие в един момент става израз на цялостното израстване на човека. Защото за да си в потока на Бог, всичко трябва да можеш да го движиш. Нали, всяка една от различните материи, като нали, различните енергии, както и материята е част от нея, да можеш да я движиш, тя да не те натисне и да те смачка от наличието на много, да станеш всъщност малък. Не, той от наличието на много всъщност става още по-голям и още по-широк. За мен той е показано това какво прави идеята, въплатена в крайна сметка продукт, го наричаме, но в крайния носител на светлината. Ето, той е според мен той е най-ясният пример, който обхваща всичко това, което казахме. Благодаря прекрасно, Петя. Може ли все пак за новите, които за първи път чуват за тези клетъчни храни,
Да, Да кажеш, кое ги прави толкова специални, толкова бионалични, толкова да сме влюбени в тях? Какво ги да, прави? Защо спрямо имена. пазара, пълен с толкова много добавки, защо ти, например, избра точно Да, тази клетъчна храна? да, Макар че ти каза, че Да, ти разнищваш нещата и отиваш в най-голяма дълбочина, не си просто един консуматор, не, който пазарува в супермаркета продукти с различна марка. Нали, това е много важно за да го разберем, че когато избираме един продукт, ние не трябва да сме консуматори, а ние трябва да сме разбрали в дълбочина а, какъв е смисълът от това, което консумираме? да. И кой И метод практикуваме? и Дали, каква е дали целта ни? практикуваме да, заедно универсална енергия, заедно с рейки, с тета хилинг и с още няколко други метода, или наистина сме овладяли един метод, да. след което вече можем да разгърнем кръгозора си. Така е и с Рейн. Но ти ще ни кажеш повече. Ам, Точно оттам ще започна, където насочи разговора. Всъщност аз си ползвам в много голяма степен интуицията, която съм развила точно в метода на универсалната енергия. Защото за мен той е първия и основополагащ и може би единствен метод. Няма друг, в който съм навлязла в такава дълбочина и който да ползвам така ежедневно и да ми е, както казваше учителя, в един момент няма да ви се налага много да ги мислите нещата, някакси те се случват. Това е малко да не се отклоня. Да, подбирам начина, по който изобщо си избирам какво ще ям, какво, с кого ще общувам. Всичко това е свързано. Но попаднах на Рейн, когато вече бях в много голяма степен готова и възможността се появи просто в един следобед. Така, като че ли с штракване на пръст, но това е едно голямо надграждане. За новите хора, знаете ли, храната от семена е иновативно. Иновативно е начинът, по който можем да ги усвояваме, защото храненето с семена от край време се знае, че е много полезно за човек. С кое е толкова много полезно? Ами, семето носи цялата информация, за да може от едно малко семенце да израсне цялото растение. То значи, то носи не само кода за живота, но то носи и концентрирано всички от тези хранителни вещества, които са необходими да се зароди този живот и да се развива да се развие поне до някаква степен, да се покаже над повърхността на почвата и тогава да почне самото то да възприема от светлината, да си пусне коренчета, да стане система от коренчета и да почне да освоява вече веществата от почвата. До този момент семето е основният източник и на хранителните вещества, в това число ще са въглехидратите, мазнините и протеините, белтъците. И имайте предвид, че ние всички на тази земя сме белтъчни, не всички сме белтъчни същества, хората сме белтъчни същества, развитите форми на живота са белтъчни същества, всички сме изградени от въглерод, азот, кислород и водород, от четири съставки. И всичко това е в една концентрирана форма вътре в семенцето. И а, когато обвивката, значи те семената са много интересни, че от една страна имат много висока бионаличност на хранителни вещества, концентрирано вътре в тях, но от друга страна те са много устойчиви. Едно семе може да се съхранява десетилетия и няма нито да се развали, нито нещо да му се случи. Сега стига да не е при някаква влага, нали, неприветливи условия, но като цяло семената са направи устойчиви, за да могат да преодоляват дълго време и да съхраняват източника на храна и на живот за следващите растения. И кое на семената им е ценното? Ценното е това, което се съдържа вътре в тях. Кое затруднява използването на семена? Това, което е направено, за да ги защитава. Външната им обвивка много често е толкова солидна, че нито с мачкане, с стриване, с киснене, с варене или с всички от тези познати за нас методи до този момент, могат да бъдат усвоени в такава голяма степен. Защо? Защото ако ги варите едни семена, например от лен, много често усвоимостта им няма много да се промени, колко ще се усвои от тези семена от лен. Пак ще остане до около 30%, но от високата температура със сигурност ще се унищожат голяма част от тези много ценни ензими, биофитонутриенти. Това са не просто въглехидратите или просто мазните, които наричаме макронутриенти. Говорим тук за микронутриентите, защото истината е в детайлите.
за да може да бъде усвоявана една храна, да бъде ползвана от нашия организъм. Тя не може просто да бъде изсипан един екстракт от пшеничен протеин и да очакваш това да те нахрани и да си силен и да имаш мускул. Това е абсурдна концепция. Да извадиш едно нещо, да го направиш концентрат или както стана с зехтина. Зехтина е много полезен и изливаме. Не, този тип концентрати, от които са извадени едно нещо от цялото, обикновено не е добре за телата ни. Те не се поддържа по този начин здравето. Здравето се поддържа, когато на купчина му се дадат и въглехидрати, и мазни, и микронутриенти. Вътре има магнезия, има цинк, има манган, има селен, има мед. Неща, които трябва да ги получаваме ежедневно, поне няколко пъти в седмицата, за да могат да се случват нашите хиляди процеси в една дори клетчица. За да се случват тези процеси, трябва да се образуват различни ензими, различни катализатори, трябва да има медиатори, вещества, които са на едно място произведени, пък носят информация за друго място и така нататък. Всички тези финни процеси, те не са просто белтъци, които ще построят, нали, аминокиселини, които ще построят белтък. Не, това е много по-сложна система, която ние дори не можем да имитираме все още, създавайки какви ли не храни, с какви ли не етикети по тях и какви ли не таблетки с добавки, които можем да намерим навсякъде по мрежите, аптечните и други. Това, което ни дават семената е точно тази ценност. Синергичност и точни концентрации от всяко нещо, не случайно се нарича микроелемент. И съдържанието му в семената е в една пропорция, която не може да се нагоди от човешкия разум. Още не е достигнал до това ниво на развитие в такъв детайл. Семето го носи, разбирате ли ме? И семето, когато е направено усвоимо, а това е направил Рейн. Всъщност, отварянето на семенцето чрез тази много финна технология, патентована от Рейн, облъчването с синя светлина, използването на обратна осмоза, т.е. действието на водата, за да могат да се извлекат тези ставки. Т.е. нежният подход, хем да се съхранят тези все пак раними и не толкова дълго издържащи вещества, които са вътре, но са пък много ценни, да бъдат усвоени, да достигнат до в крайна сметка до един организъм, като човешки организъм и да свършат там своята задача. Защото за да се усвои витамин Е, на който е много богат семето на гроздото, гроздовите семена, много са богати на витамин Е, той е основен антиоксидант и е витамин, който е масно растворим. За да бъде той усвоен, му трябват мазнини. И ако приемам витамин Е на капсули, еди какви си, и приемам лъжичка зехтин от не знам си коя марка, това не прави усвоим витамин Ето. Прави го усвоим до 15-20% сигурно максимум. Максимално усвоим витамин Е ще е този, който е в природната му форма, алфа-токсоферол, какъвто е в семената. Това му е природната форма, не е синтетичната. Първо. Второ, той се намира в естествено за семето, богато на ненаситени масни киселини. Забележете в перфектната концентрация между омега-3 и омега-6. Защото няколко пъти споменавам зехтина, не съм го отрекла, просто той трябва много внимателно да се ползва. Съчетанието, значи знаем за ненаситените масни киселини, че имат силна антиоксидантна активност. Знаем, че семената са богати на точно тези масни киселини. Въпросът е обаче, че те трябва да са в съотношение 1:3, 1:4 максимум. Омега-3 към омега-6. Какво се случва в зехтина, знаете ли? Омега-3 към омега-6 е 1:20. В най-добрия случай. Наличието на много голямо количество омега-6 масни киселини има обратен ефект. Не води до антиоксидантна активност, поддържане гладки стените на кръвоносните съдове, предотвратяването образуването на плаки. Точно обратен ефект има. Затова човек трябва да е информиран най-малкото, да си даде сметка за това. И ние за това сме се събрали, за да си го кажем. Съчетанието на тези масни киселини, които са безкрайно важни. Телата са ни изградени от клетки, стана ясно. Клетките ни имат разум. Разума на клетката е в мембраната. Мембраната на клетката е изградена от фосфолипиди. Това са специфични масни киселини, които тялото си синтезира от какво? От мазнините, които му идват, ама не мазнините в стил Deep Fry, Kentucky Fried Chicken, дълбоко препържвани храни, не тези мазнини, а мазнини като тези омега-3, омега-6, ненаситени масни киселини. От тях се изграждат мембраните на нашите клетки. Знаете ли от какво е изграден нашия мозък?
основно от мазнини и от вода. Тоест, за да функционираме адекватно, ни е много важно да се съдържа храната ни адекватни мазнини. С това семената са безспорен фаворит. Те са като една микроцентрала за генериране на електричество, ако щете. Те са абсолютен генератор. Едно малко семенце. Заради това фино съчетание на различни вещества. Дадох ви пример с витамин Е. Има и други примери. Например, магнезия. За да може да се усвои добре магнезия, той трябва да бъде съчетан с други микроелементи. Трябва да има калций, трябва да може да се урегулират тези механизма на съкръщаване на гладката мускулатура, с тази на отпускането, с тази на възстановяването. Нищо не е черно и бяло, просто е така. Наливаме магнезий и готово. Край с крампите. Осигурили сме си магнезия, защото той е дефицитен. Не! Магнезия да се освои трябва да бъде съчетан с много други вещества. И трябва да бъде във форма, която е достъпна за организма. Организма различава природната форма. Той е интелигентен. И това не се е променило. Да, цивилизацията ни се развива, да, технологията напредва, но организмите ни продължават да са свръхинтелигентни. Те много добре знаят кое е природата и кое е направено, но до там съвършено. В крайна сметка все още не сме го достигнали това като ниво на технологизация. И Прекрасно го обясни. Извинявай, че те прекъсвам. Само да, една думичка да кажа. А, спомням си, че когато ти ни го представи продуктите и ни разказа за тази вълшебна синергия между продуктите, и аз тогава те попитах, ами какво правиме с добавките, които пиеме? Селен, защитовидната жлеза, магнезий за мускулите, защото се изчерпва. И ти тогава ни каза, няма нужда да ги пиете. Просто забравете за тях, защото вие ще си получавате толкова, колкото имате нужда, чрез тези продукти от всичко, от което имате нужда. Тялото веднага ще си го припознае, ще си го дръпне, защото тялото, когато види такава природна храна, то се отваря веднага, клетката веднага се отваря. Тя е жадна, тя е гладна. И веднага го освоява, докато когато налееш една лъжица зехтин, клетката казва, опа, тук нещо е в повече, да не ми навреди и се затваря. да, така И е. аз го Чувства видях, стрес. аз и Силви го видяхме, ние наистина спряхме да пиеме, давахме по 200-300 лева на месец за такива, точно, витамин Е, ама едно по едно и ние ги добавяме, ама не знаем какво правим. Витамин Точно С, за колко витамин С взимаме, също трябва да се знае, да се усвои желязото. Желязото, да. което е под формата, нали, на микроелемент, той също го се съдържа в някои от семената. За да може той да се усвои, то трябва да бъде съчетано с витамин С. Къде го има това? Ако му дадеш витамин С, който е синтезиран, той като влезе в организма, те първа трябва да се обработи, за да стане изобщо в познаваема форма за тялото. Въобще А да не всичко. говорим за тези витамини, които изобщо не са познати на хората, като B12, например, и много, много, много други, но За които не се да говори. не влизаме в такива подробности. Аз бих те попитала, Петя, на българския пазар в момента има около 9 продукта. Наред. На Рейн. 9 9. продукта. Ние говорим тук само за продуктите на Рейн. Има Да, 9 продукта на Рейн. Да ги изброим. Два антиоксиданта, да. Сол и флорет. сол, рет и сол, а, кор, който е детокса, брайт за мозъка, пюр за червата, бент за ставите, Да, е бит. а, Бит. Бит. бит за сърцето и кръвоносната система и И сърдечно-съдовата пол. система, половата система, По форм. кръвообращението, то е просто е добро за всички. Бит Да, е добър за всички. То да има малко маркетингова и закачка, кукичка. Да, но половата система е част от организма заради микроциркулацията. Много често има там някакви така, така, проблеми. форм, който е веганския протеин, Да, уникален. да. Пропускам ли нещо? Не, това са регистрираните в момента Регистрираните в продукти. момента. Ако Има един още човек, Реню и витамин да, D, които те първо ще дано влязат. по-скоро да се регистрира, защото аз лично съм голям фен на Рено, Да, който е за черния дроб. А, и за бъбреците, за и черния за дроб, за бъбреците, точно детоксикацията така, като цяло. чакрати. Точно А, така. ако един човек, който те първа иска да си закупи продукти и все пак е ограничен в бюджета си, не може да си позволи цялата гама от продукти, с какво ти го би посъветвала да започне задължително? Без да го познаваш. Без
да му И знаеш Веднага какво отговарям. навлиза. кое е маст, кое трябва, Must, това да се пие цял живот? за мен must хора в наши дни е сол. Не само защото се казва душа, не защото ние сме души в тела, не просто, нали, а, защото сме в безкрайна нужда от антиоксиданти и от хранителни вещества едновременно, а сол е най-ценен в това, че има богато съдържание на антиоксиданти и разбира се, ползата вече почнахме да изброяваме на самите семена. Т.е. вътре си има и въглехидрати, има си и мазните, има си необходимите аминокиселини. Да, няма да доведе до онази ситост, която сме свикнали на стомахчетата, но ще ни даде най-важната антиоксидантна активност и противовъзпалителна Да. активност. Това ни е безкрайно важно от ден нула до последния ден, който тук, последния дъх, който имаме на тази земя. Защо? Заради времето, в което сме си избрали да живеем. Дали в другите времена е било така? Дали ще бъде така в времената, в които нас няма да ни има? Не знаем, но знаем със сигурност, че времената, в които в момента ние живеем, дали сме на нулева възраст или сме на 99 години, имаме нужда от подкрепа в това отношение, да се намали възпалението в телата ни, защото то тлее в абсолютно всеки. Абсолютно всеки и няма да бъде това така малко претенциозно изказване. Никак не е претенциозно. Просто няма симптоматика, слава на Бога. И все пак, когато човек е наясно с това, върви съзнателно по духовния път и се грижи за себе си, поема е в собствените си ръце съдбата си и отношението и грижата и любовта към себе си, той трябва да е наясно. Това му е изключително важно. Затова всеки човек бих препоръчала да взема сол. Това е първото. За мен. Така аз си разсъждавам и ви го споделям. И какво още? Добре, като сме започнали с сол, Поне три продукта. разбира се, като сме започнали с сол, второто нещо, което трябва неизменно да е пюр. Няма как да си осигуриш стабилност на настроението, ефективност на мисълта, а, ефективно функциониране на останалите органи в тялото, сърце, бял дроб, бъбреци, без да си осигурил здравето на храносмилателната система по интелигентен начин. Казахме, че едно пътуване само от Бургас, от София до Бургас, изключваме другите гигантски пътувания, или едно прескачане на един сън, примерно един нощен сън го прескачаме, защото сме били на сватба, само това дори вече разбърква микрофлората, но неузнаваемост, като най-финните и най-чувствителни на такъв тип стресови фактори, да ги наречем, е точно лактобацили и всички от тези полезни за нас бактерии, които участват и в храносмилането, и в усвояването на веществата, и самите те ни синтезират витамини и необходими ензими, за да може да усвояваме пък други вещества. Точно тези са най-уязвимите и първи те страдат. Да не ви говоря за лечението, провеждано във времето с някакви антибиотици, за вакцинации, за всичко това, какви поражения нанесло вече по тази микрофлора и за да може човек да изплува от всичко това, начинът е този. И да го намирам за много интелигентен. Не е свързан с гладуване, не е свързан с отричане, не е свързан с ходене на протести за, против. Не е свързано с това дали сме в постантибиотичната ера или не сме, няма никакво значение. Това е един супер интелигентен начин, в който да си подмогнем храносмилателната система и най-важно здравето на мозъка. Защото тази ос, мозък, черва е неизменна. Черва-мозък е тя по-скоро, защото първо в червата стават нещата и после минават на ментално ниво. Така си мисля. И трето, което за мен е много важно и аз го ползвам неизменно, вероятно във времето ще се променя, аз всичките продукти ползвам, всичко, което е на пазара го ползвам, но следващото ще ми е кор. Кор е също продукт, който е за всеки в активна възраст. За всеки. Той вероятно и за подходящ, например, за една бременна жена, която те първа се грижи и за собственото си тяло и за тялото на израстващия плод в момента. Но това всеки носи отговорност за себе си. Аз за себе си ще го вземам и го вземам. Защо го казвам това? Заради вътре има кел, спирулина, бял трън, вещества, които не са до там, не са до там направени 3 или 4 степенни проучвания, как се оказват влияние на бременната и фармацията, понеже така е решила, тя си връзва тук едно синжирче, за да ни паднат панталоните.
Това е продукт, който е за всеки, но поне за хората, които са в активна възраст, е задължителен. Тези, които са с активно ежедневие, работят с други хора, са в един такъв ритъм, и хората, които са в по-напреднала възраст. За да може да се поддържа чистотата на тялото, неизменно трябва да се подпомогне черния дроб. Подпомагането на черния дроб трябва да стане деликатно. Това е лабораторията на организма. Това е място, където се синтезират милион фактори, отговорни и за кръвосъсирване, и за течливостта на кръвта, и за имунната система, и за храносмилателната система. Всичко, цялата лаборатория на организма е концентрирана в черния дроб. Подпомагането на черния дроб вече подпомага целия организъм. Всякакви автоимунни състояния, всякакви дисфункции на жлезите с вътрешна секреция от черния дроб започват. Просто там не могат да се синтезират или да се детоксикират хормони и разни вещества, които идват отвън в средата. Знаете, че има много изкуствени хормони в храната ни. Те побъркват нашата ендокринна система. И така, много мога да говоря, но третия продукт ще бъде Core. Това е моята класация на този етап от живота ми. Разбира се, аз си ползвам форм, бенд, всичко, което ми е налично в магазина, всичко си го ползвам, но тези са трите, с които бих започнала, ако някой ме пита какво да правя. Прекрасно, прекрасно, Петенце. Прекрасно ги разнищваш ги и му даваш различните страни на всеки един продукт. Аз се сетих когато говореше за кор, че всъщност той е невероятна храна, защото едно пакетче, концентрирано пакетче кор, което дневно приемаме, съдържа 9 порции зеленчуци и плодове, които ние фактически, ако ги изядеме като плодове, не можем да ги изядем като плодове и зеленчуци, за да наситиме тялото си с качеството, с което ще го направим с едно пакетче кор. Това Да, и беше едното, представете, което че исках това е. да добавя. Да, и много хубаво, само това ще кажа. И това са зелени храни, в смисъл зелени храни, които имат такъв ефект на детоксикация. Те И и то няма да са. хранят. Те ни хранят, да, но искам да кажа, че 9 порции няма да са плодове и зеленчуци, а ще са 9 порции целина, например, или 9 порции кел. Как да ги погълна? Това е абсолютно невъзможно, особено за Аз едни съм се червени опитвала в страни. миналото да си правя зелено смути, М, чрез реално изстискване с качествена сокоизстисквачка на зелените неща. И наистина бих казала, че за да получиш това пакетче, което е кор, ти трябва много да се потрудиш на първо място, да купиш много голямо количество продукти, Да, от които, за да извлечеш а, Качествено. качествената съставка, ти трябват, например, 7-8 кг от Цели. тези специални продукти, включително и целина, защото преди да започнем да консумираме продуктите на Рен, ние с Инка пиехме, освен нашето смути на Хуеса, ние пиехме и Сокоцелен. сокоцелина. Която минимум 500 милилитра Да, един и аз бях сутрин в трябва да тази изпиеш. тенденция Азе, за налей сокоцелина. 500 милилитра да, така и че Като цвекло. наистина Кор е невероятен. Изобщо всичките продукти са много качествени, с много голям ефект, много вкусни, нямат никакъв страничен ефект. Да, Годни са от деца новородени до хора на възраст безкрайност. Така да, че да, така е. Така е. Аз, наистина е нещо, това е голямо богатство, голямо богатство. И да, да не говорим за страничните ефекти, като отслабване, а, регулиране на регу... ендокринната на система, нали? имунната система, изобщо всичко, което следва като резултат. Тялото се е задвижило и вече да, започва обикновено Да човек си си има здрав. някакво слабо място, го наричаме, или да, ако нещо стане на разположение, обикновено тази система или орган се обаждат. И това, което може да се постигне по този начин, с функционално хранене, което да засища клетката, е точно тези слаби места вече да станат силни места. И ако имаме още малко време, ще ви разкажа за силните и слабите места в организма, но нека да си завършим това, че реално продуктите, освен че са подходящи за всички възрасти, те са и много удобни и ни спестяват време. А, идвайки на тази земя в
тези времена на преход, на навлизане, и вече сме в ерата на Водолея, когато има толкова много работа за вършене, ни е много важно тази грижа за телата е да бъде достъпна от към време също. Нали? Те ни отнема минута-две, за да си го осигуриш на тялото в количество, което е достатъчно, не изисква допълнително храносмилане и допълнителна обработка. Така че това също намирам за много важно. Разкажи ни за силните и слабите места. Да, искам да ви кажа, че според източната медицина, както се разсъждава, там където ние ги наричаме слаби места или ако човек има неразположение, първото, което му се обажда е да кажем стомаха. Всеки, един вирус е, да кажем, се върти в къщи, донесен от децата в градината, един го хваща гърло, друг, нали, два дни точно достатъчно. Най-често слабото места, да кажем, е гърлото на човека. Ако е настинал, веднага започва да го боли гърлото. Друг, ако е настинал, веднага го хваща разстройство. Е така ще го кажа. Това го наричаме слабо място. Всъщност, или кожата реагира. Всъщност, реагира органа, който има най-много енергия, за да може да защити останалите органи и системи, които са по-деликатни, където енергията не тече достатъчно лесно, има някъде блокаж. Тоест, нещата са по-скоро наобратно. Ние ги наричаме слаби системите, които реагират, но за да реагират, те имат най-много, защото те могат да поемат този товар. И най-често реагира кожата, естествено храносмилателната система и дихателната система, защото те пък се вратите, нали, към външния свят, но обикновено човек има една, която му е по-силна, по-слаба и реагира първа. Това не е слаба, тя е по-скоро силна. Това исках да обясня. Много интересно. Благодарим за това невероятно уточнение. И за край на разговора, след което ще дадем възможност за само един въпрос, предвид времето, Петя, Да. тази свещена земя Юта, какво послание ти нашепна, за да може ти да го разкажеш, да го разпространяваш за всички хора, които търсят пробуждане? Посланието, което тази земя ми нашепна, браво, момиче, на прав път си, разгърни още потенциал, достигни до още повече хора, отпусни се и енергия имаш и всичко, което е необходимо за да достигнеш до по-голяма група от хора, да се създаде такава култура и цялостна общност от хора, които са в реално благосъстояние, е просто въпрос на време от тук нататък. На едно последователно действие. Получих потвърждение и още една искра под, по-скоро този огън, който тлее, някакси се засили, получи още един тласък, още е гориво, за да може да дръпне напред и да преодолее бариери и всичко друго, което в хода на образование, на семейството, на традициите, на обществото все пак оказва някакви така, По-скоро препятствия. ти си превърнала пламъчето в огън. По-голям огън, да, точно така. И Чудесно. моя задачата е да поддържам собствения си огън и да запалвам искрата и в другите хора. Ами, Петя, ние сме част от твоя екип Да, и така много е. благодарим, че успя да запалиш пламъчето и в нас от гледна точка на продуктите на Рейни. Много сме щастливи, много сме благодарни и също така ние се опитваме по всякакъв начин да бъдем добротворци, за да може този продукт да, освен универсалната енергия, което е нашият символ верою, но, както казахме в началото, ние все пак трябва да ядем нещо. Все още, все Да, още. нужно да се погрижим за всичките си тела. Не може Да, само. да се... Точно така. Балансът е в... Докато станем енергия, Докато все станем до още това, трябва да трябва се да се грижим грижим. за физическите си тела и наистина продуктите на Рейн са един стабилизатор, един активатор, един помощен елемент, който помага за нашето духовно развитие Мазва и да, колелетата. точно така, колелетата да бъдем всеки ден малко по-добри. И две крачки напред, една назад, а не една напред, две назад. Това е също много важно. Видях, Да. че Кремена вдигна ръка. Креми, искаш ли все още нещо да кажеш или? Исках просто да кажа колко прекрасна беше тази презентация. Благодаря, Петя. От сърце, за първи път се запознавам с Рейн. Ще проуча, но това е точно по сърцето ми, защото се занимавам с акупунктура и с
а, Терапи, да, аз видях тук лека в чата. light therapy, да, и Мгм. бих искала да се свържем с любов. Приемам информацията. Благодаря, благодаря за това, което правите за света и за хората, като всички нас. И аз Благодаря. благодаря, Креми, че си се свързала и с това, което правиш. Всъщност ти си добротворец и Рейн просто ще даде още една опора, на която да се опреш, за да можеш да го вървиш този път. Той е много благороден, понякога не е много лек. Но бидейки общност, бидейки група, служайки си с инструменти в крайна сметка, защото храната е вид инструмент за телата ни, мисля си, че можеш още повече да разгърнеш потенциала си. Да, аз съм I'm in, както казват на английски. Вътре съм, с All вас съм. in. Благодаря. Благодаря. Радвам се. Чудесно. Благодаря, Креми, за въпроса. Благодаря, че успя да се включиш директно от Сиатъл. Това наистина е също голяма чест за нас. А, благодаря на всички, които успяха да се включат на живо и на тези, които ще гледат на запис. Ако някой от вас се интересува от продуктите на Рейн, моля да се свърже с мен и с Инка или директно с доктор Петя Хубенова, за да му разкажем повече и да стане част от тази гледна точка, част от една голяма общност, прекрасна общност с много големи възможности и потенциал. А, значи, Креми ще ти изпратя линк, през който ти ще можеш да се запознаеш с продуктите на Рейн и вече ако имаш въпроси, ние сме на разположение, както и доктор Петя Хубанова е на разположение Виждам тук в винаги, чата, че винаги денонощно. Тя отговаря на всякакви въпроси да. и наистина енергията и продуктите на Рейн я правят нашето Прити Перпетуум Вумен, мобиле. нашето прекрасно момиче. Благодаря ти, Това Силви. това е заряда на младеща и много сме щастливи, че имаме такъв водач и като доктор Петя Хубенова, не само от гледна точка на, на духовното и познание, подплатено с научен интелект. Тя е мостът между духовността и науката и това е нещо изключително важно в наше време. А, Петя, имаш право на още едно изречение. Още едно изречение само. Понеже видях в чата много хубави неща написани. Разбира се, въздействаме ментално на всичко, което хапваме, пиваме. Ако може през цялото време да сме тук и сега, ние това учим и това практикуваме. И то започва от деня, в който сме го разбрали до последния миг. Така че съм съгласна, че хубавите думи и нагласата към водата си остава, разбира се. Това е в основата, но няма време да изговорим всичките неща. Другото за Best Cooking Oil, най-добрата мазнина, която се ползва за готвене. Не съм най-добрият експерт в това, така че няма да се спирам върху този въпрос. Просто не съм чак толкова добра в кое е по-добро олио от друго. Съобразявайте се с това, което показва производителя, нали, колко се променя от температурата на готвене, защото това има значение всъщност за крайния продукт, който приготвяте като храна. И последното мое изречение, което искам да ви кажа, няма как да не ви споделя радостта си за това, че сме заедно и за това, че ставаме повече и че се покачва интереса не само към храненето, което е хранене на базата на семена, грижата за клетката. Ставаме по-информирани като хора, като част от обществото, но и обединяваме усилията си, защото всеки е добър в една или в повече области и присъединявайки се, участвайки дори в днешната среща, допринася с тази своя сила и присъствие и енергия към цялостното ни благополучие. Затова ви благодаря. Много, много благодариме. А, Запазваме си правото и за следващи срещи. Разбира се. А, с много обич за всички и благодарим доктор Петя Хубенова, че беше на тази среща с нас директно от Юта. Донесе енергията. Донесе прекрасната енергия на Да, Моника Вели, на Иман Вали. Седона, Аризона Да. и най-вече на малките прекрасни семенца Градината на семената. с голям потенциал. Благодарим, Петя. Чао! Благодаря ви сърдечно, мили хора. Довиждане до нови срещи. Довиждане, до нови срещи. До скоро, което е винаги на време. Също.